дисциплината, наречена думата и куче, което много се труди. Трябва да си поставят приоритетите правилно и така ще имат време за най-важните неща от живота. Например, моите приоритети са спорта и кариерата, семейството и приятелството. 90-95% от времето си влагам в тези неща. Останалите 5-10% в неща, които нали, са не толкова важни и които също ми носят удоволствие, но не са ми такъв приоритет. Така успявам да съчетавам най-важните неща за мен, да мога да постигам голям успех, както и изборите нали, тренировки, сън, храна, всякакъв вид нали, възстановяване.